50, 100, 150, 200, 200 евро от Ерол и Демир. Държавни компания Никиче. Боже Господе, той ми е доволен от себе си. Еми аз те цитера гърлото, аз доволен ли съм, бе? Чакай. Аз те... Още 50. Чакай сега, сменимаш работа. Сменимаш работа. Няма такива работи. Дай на мене 50 евро. Няма 50 евро. Няма киче. Аз те цитера гърлото. Няма такива работи, да видя. Няма такива работи. Искам за мене. Аз те цитера гърлото, какойто и нещо. Я да видя. Сега заслужаваш. Киче, като не съм доволен и още 50 евро от Ерол. Вече 50 евро. Не е доволен още 300 евро! Компания, много ви моля, пожелаваме ви приятно изкарване. А сега за Веско, който също не е между нас, чек видим дете! Момент. Да, Ваджила, знаете ли го? Да, Ваджила.
ще ги извиним, дават 150 евро да са живи и здрави. Ще ме извиниш. Хубаво. Ама виж колко народ чакате, разбирате ли ма? Добре, хайде, пожелавам ви приятно изкарване. Благодарим ви много им благодарим. Добре дошли и много ви благодаря, че ме уважихте да дойдохте тук при мен на дансинга. Сега трябва да видим кой какво и как ще се представи пред мен, не пред мължение. Оставете ги мължените на страна, бе. Аз съм тук, бе. Пред мен се представете. Кой съм аз, бе? Алдин Радев, няма горе. Българското ми е Алдин Радев. Йокса Али Рамаданов Ахмед. Али Рамадан Ахмед. Сега започваме от Осман Пахов. от Осман Пахов. Трябва да бъде единия. Или Веско, или Осман. Или от семейството на Осман. Кой се представя? Веселчо. Айде Веселчо да видим. Я да видя моето момче. Я да видим в кой джоб какво вадиш ти. Я да видя аз. Я. 350 евро! Да сте ми живи и здрави, къде ми е асистентката. Следващия от маса номер 2. Зико се е заминал и дава 100 евро. 100 евро. Следващия, моля, от компания номер 2, от маса номер 2, защото хората бързат вече да се прибират. Гошо, за цялата маса вече ще има музика. Гошо дава 250. Да е жив и здрав. Моля, асистентката ми. 250. Други от масата. Селски на булката дават 150 и нешката, сама дава 70 евро. Да сте ми живи и здраве. Моля асистентката, други от компанията, има ли? Да видя, има ли други от вашата компания? За цялата маса номер 2, един хубав далайски кючек. Чита!
Алидан! Ако обичаш. Той не е присъствал на сватбата, иска да му подари подаръка си. Алидан, ако обичаш. Гошо не е присъствал на сватбата на Алидан, на сина му, и иска да ти даде подаръка си точно сега. Гошо не е присъствал на вашата сватба, иска да си даде подаръка. Скромно, но от сърце. 100 евро! Да сте живи и здрави! Да сте живи и здрави! Хубаво! А сега, моля маса номер 2. Пожелаваме ви приятно изкарване. Маса номер 3! Маса номер 3, ако обича да заповяда. Маса номер 3, отсъства ли? Моля, маса номер 3. Музика! Започваме от семейството на Ерол и майка му. Ще ти скъсам пишката, ако долу, да знаеш. Ясно ли ти? Маш! Слушай! Ще го бия, да знаеш. Ще го бия, казвам ти. Идва и Марита тук пред хората. Виж на колко години Марита в задника. Погледни го. Ще го взема, ще го свидетелизирам втори път. Ама, слушай какво така, ейш. Ама може ли такова нещо? Мимикнува ли? От семейството на Ерол и жена му и майка му 200 евро! Да са живи и здрави асистентката и 5 евро за оркестъра. 5 евро за оркестъра. На гилчето 150 евро, 200, да са живи и здрави, и някой друг писваш от компанията, както виждат, за сега нямате, за цялата компания един кичек.
да заповяда маса номер 4. Оркестър да ги посрещнем с един кючек. Черна магия, черна магия. Започваме от Людко и Яшка. 150 евро. Да са живи и здрави. Себо 5. Ще ги дадам. Нека да ви вземем всички един хубав кючек. Ама един хубав кючек ще имате. С гаранция. С гаранция. Защото много виж само тук не са ме. Себо! На оркестъра 5 евро и 150 на младите. Желаем на момчетите много здраве, щастие, на гилчето и на новите. Благодарим много, други от компанията. Мечи от Плевен. Майка му се казва Фатме. Фатме е на подиума в момента, Мечо. Братовчет на Гилчето. И пожелават много радост, много щастие, много успехи и голяма съвместност и съвкупност с младоженците. И най-вече с стахата, най-вече с стахата. И той дава на младоженците 200 евро, 5 евро за оркестъра и оркестъра вече има думата да продължи черна магия. Добре, айде. Разберете вас, вече съм чули да го направя. Смели приятели от Ловеч, Салима, дават 150 евро. И много бързат, ама той знаете ли, че и аз бързам, а? И от Айсел и Норве 100 евро и 5 евро за оркестъра и една ръченица за Салимчо.
знаете ли какво? Ало, господа белинчани, може така мен да ме вземете в кръг, а? Мен да ме вземете в кръг. Нали можете, а? Гледам, не си мога малко. И Русен ли има? Браво, я възьми. Ама само един от Русен. Само един. Тогава започваме от Русен. От Русен. Тогава почваме от Русен. Ай, Нучо! Не! Няма такова нещо. Не! Човека си от Русе и се е взимал от Белене, че е бил беленски зем. Да! Ами тогава снахата е Русенлийка. Прав ли съм? Снахата е Русенлийка. От Белене. Чакай сега, как да го разбера сега? Можеш ли? Може ли да е била Русенка, ама сега не е. Значи е беленчанка. Добре. Най-правилното изражение май, че двамата са от Гент. Добре. Айде, дават със съпругата си 200 евро да са живи и здрави. Музика! Опа! Майче вас страх да каже кой от Русе, има и страх. Коя е тя? Да почна от нея. Нека е. Тя пътува някъде, май. Добре. Чакай, аз ще ме избера. Няма, брастара ще оставя последна пратка. Сергито! Със съпругата си дават 150 евро! Черна магия!
Метин Кичер. Благодаря, оркестъра. Много ви благодаря. И вие имате право да ми помогнете. И вие имате право. А сега, днеска сутринта в 9 часа, един господин взима брадви, ножови, секири, да бръсне младоженика. Та го обръсната, якото вижте на какво тереже го докара. Сега да даде бръсналя! Бръсналя Навско със семейството си. 10 евро за викача! Да се ми жив и здрав! Ами аз си удра гърлото, бе! Капа един ни каза, ето на този викач тук, 1 евро, 1 евро, бе! И музиката да внимава, че мога още бръсни! Там още 10 евро на оркестъра! Стоп! Моля Боже, Господи, стотачка, на мама дядото станаха дестачка. Станаха дестачка. Ами сега, момчета, кажете ми. Я кажи, бе, господинчо. Черна магия плюс Тудомора. Феста!
беленчани! Всички беленчани! Те много беленчани, бе. Маса номер 5 беленчани поздравяват маса номер 1 беленчани Нерол със следващия кючек. 10 евро за оркестъра. Мети кючек!